Но се стигна до един момент, когато реши да оплажнява все едно всемогъщата си глас, като луната почна да я дърпа, не знам дали го помните. И луната дойде, и той каза, леле, край, ние ще се самоунищожим по този начин. Тоест, властта над всички тези неща единствено само може Исус да управлява, защото той е най-така тук, най-умен. Верно ли е? Ние човеците въобще не сме създадени за закон. Ние управляваме нещата, които Бог ни е дал. Управляваш дома си, семейството, управляваш си автомобила, управляваш си живота съответно, слагаш си цели в живота и това ти управляваш така живота си, за да бъде за благословение както на тебе, така и на останалите. Но други неща чак толкова не са ни дадени, а и не е добре, защото човека е достатъчно, в повече случаи не е достатъчно грамотен и той може да злоупотреби. Разбирате ли? Аз ще ви кажа едно истинско свидетелство от квартал Христо Ботев се случва преди години. Сега му напомня Святия Дух. И там, вижте какъв случай. Някакъв си, не му помня името, човек, който той разказва после, той не го разказа лично. Той е бил от ранга на някакъв мафиот там, местен. И много люд, всички ги тероризирал страшно. Къщата, в която живел, 2-3 етажна, той живел на най-последния етаж. И вижте какво правил. Нали, човека ни го разказа в църква Зъбчино. Това нещо беше уникално свидетелство. Всички ревеме и плачеме. Но преди това какво се случва? Вижте му живота. Той ги е тероризирал всички там, махалата Христо Ботев. Мафиот. На дудко, с две думи. Нали? Прави се на много важен, нали? Но за Господа такива много лесно, както с една ножица се отрязва пръчка от луза, така Господ трък и може да те отреже. Но, както и да е това, и какво правил? Казва, толкова лош бех с моите домашни, а те, примерно, жена му, децата му, той въобще не ги интересува, звяр. Живее на последния етаж, представете си 2-3 етажна къща, и вика, напия се, прибера се, посред нощ пиян, те всичко легнало да спи, и той долу в хола, ставайте всички, пали лампите, и той, кой се, мирно тук ги строявам, падни, почна да ги командора, и той, който не слуша, той ги пие, отвратителен звяр. Тормозиките, аре да си лягаме, и там дори децата му, бе, татко, стига толкова, момчета, няма стига, тормоз с години, до толкова втръснало, но не се разбира, дума и край. И сега какво се случва? Един ден, както си изпял, прибрал си пак мъртво пиян на последния етаж, и както си спи, изведнъж, понеже имал тези ми роднини, от някои от тях са вярващи, ходили на църкви и се молят за него. Нали, малко да му дойде акъл, защото той е много зле. И един ден, не му помни името, но това сега този човек още е жив, може би вече много възрастен, но ще видите каква промяна се случи. Един ден, както се спи вече 1-2 през нощта, и някой го бута по ребрата. И той мисли, че жена му ли дошла и почва да се помака. Ай, бега тук, нали, размаха. Кога отваря очите и вижда Исус в стаята. Му се явява в цял раз. И той казал, о, Господи, ти си много хубав. Да, защото Господ наистина е много хубав. И той, Исус, много сериозен, нали, обаче. Само седи, той го вижда страшно явление. И до такава степен се впечатлил, и му казал, обаче, понеже той плъцки човек, стария начин, той вижте каква молитва измисля. Господи, ако ти... той даже му казал Исус, стани, покай се, аз съм твоят Господ, покай се и повярвай в мен. Това е едно изречение. И той, ми ако ти си моя Господ, що не вземеш сега, още тая вечер, всички пари от банките на Нью-Йорк, на Уолл Стрит, да дойдат у нас. Това е съвсем сериозно. И вика, когато му казах това на Исус, и той хоп, и тръпна се изчез. Аз го обидих, напълно. Защото той вика, аз бех толкова тъп. Какъв прост. Той го каза това в църквата, ни го разказа. И вече, когато Исус си отива, него му станало мъка. Всяко, как да го върна? Това да не е... Пласнеш лампата да загасиш.
как да го върна и се чудил и коленичил, и стрезнял всички ръки, светрели за секунда от главата му, и стрезнял, и коленичил, и почнал да се моли. Исус пак се му се явява още един път, след половин час, и му казва: аз съм твоят Господ, покай се, повярвай в благовестието и ме следвай, нещо от този тип. И той: да, Господ, прости ми, да, банк, вече за банки не се спомена нищо. Покая се човека и вика, коленичих и почнах такава молитва. Такава сила чувствам, Исус, огромна сила, и той почнал да вика, говори на езици, вика: о, ра, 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 ра! И ти отдолу неговите, айди, тоя памп ме разна, нали, откачи. Да, точно така. И викал, и вика, такава сила ме изпълни като електрическо ток, духовна сила. И вика на висок глас, защото той малко не му пукало в отношенията му. И по едно време вече затворил съм очи, не виждам Исус, отварям очи, вече Исус го нямам, пълен със сила. Викам: ей, сега ще ги, тия моите ще ги направя вярваш. Слизам долу, пала лампите. Ставайте всички, зидите. Ай, стига ти, бе, пак ли откачи, бе. Обаче той сега с друга цел. Ставайте, бе. И вика, стори, и те по пижами си, представете, дестина дъжа. Кажи, днеска станах вярваш. Айди, бягай от тези. Обаче той, стойте, и той вика, разказах им всичко това, а даже някои от тях, които се бяха молили, те направо паднаха и плачат. И човека е почнал да ходи на църква и продължи, не знам дали е още жив, но той на всяка църква обеща на Исус, и той разказа цялото това свидетелство с пълна подробност. И какво искам да ви кажа? Царя на вселената, той е с голямата власт, с голямата сила. Ето вижте, той даже се обиди за това, че той му иска такива нищожни за него неща, че му иска парите на нью-йоркските банки. Иска и нещо по-сериозно. Исусовата любов е по-скъпоценна от всякакви пари. Исус те обичал преди да повярваш в грешките ти, в недостатъците ти. Исус те обичал след като повярваш. Исус ще продължи да те обича, дори да сгрешиш. Амин.